Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват, с въпросите, които изпращате на нашата електронна поща. Сега ще се спра на един въпрос, който е много интересен, много дълбок, много дълго може да се говори по него. Става дума за това, има ли заслуги Бърни за доминацията на Мерцедес в момента. Изпраща го Петко Атанасов, като развива темата, пишейки, че погледнат от гледна точка на феновете, Мерцедес беше в средата на решетката преди промените в правилата, преди това същото се случваше и с Red Bull. Така, под текста на въпроса е, не се ли промениха правилата заради Мерцедес и тяхното участие в Формула 1. Темата е наистина много интересна и със сигурност има много гледни точки и по нея, защото много хора са склонни да смятат, че наистина правилата дадоха възможност на Мерцедес, като последният от големите автомобилни производители, който запази своето място в Формула 1, да постигне своя успех, на който се наслаждаваме в момента. Но промените в правилата бяха планирани много-много назад във времето и просто факт е наистина, че Мерцедес инвестираха най-големите пари, най-големите ресурси и направиха всичко възможно при тази промяна да стигнат до върха. Така че промяната бе предварително планирана, тя не бе направена заради това да се промени съотношението на силите, Red Bull да загуби своето превъзходство, Ferrari до някъде да загубят също своята позиция и напред да излезе Mercedes. Просто при подобен тип промени, чисто формално погледнато, всеки получава голямата възможност да направи стъпка напред. И познавайки много добре това, което беше възможно в онзи период от време, например, Ники Лауда и Бърни Еклстън убедиха, да речем, в този период Льюис Хамилтън, че Мерцедес инвестира най-много от всички и че всъщност те ще са следващия голям играч в формулата. Сега, дали Бърни има пряко участие за тази промяна? По-скоро не, но познавайки чудесно процесите в формулата, той знаеше, че това е шанса да се постигне резултата, който Мерцедес има в момента. И ако пак се върнем назад в годините, Рос Браун на един управителен съвет на концерна заяви още преди години, че ако Мерцедес иска да постигне резултатите на Уилямс с бюджета, който има в момента, който беше равен на този на Уилямс, ще постигне резултатите на Уилямс. Ако иска да има резултатите на Red Bull, трябва да има бюджета на Red Bull и тогава борда гласува развитието на системите в формулата. Тъй, че не случайно после Red Bull упрекваха Рено, че при инвестиция от 300 милиона примерно годишно на Мерцедес, Рено направиха инвестиции от 100 милиона за тези задвижващи системи, които ние имаме в момента. Ролята на Бърни при всички тези процеси е, че той знае чудесно какво се случва. Ролята на човек като Лауда, който е много близък до него, е, че той, напипвайки посоката на развитие на спорта, успя да състави такъв отбор, който да е изключително силен и ефективен в своята работа. Така че по тази тема наистина може да се говори страшно много и има много примери в миналото, но по принцип всяка промяна в правилата дава подобни възможности и вече всеки е в състояние да ги използва по един или по друг начин. Така както беше в началото на века с изменението на правилата и така както, пак казвам, тъй като в един подобен формат говорихме съвсем наскоро, би могло да се случи през следващата година. Да видим, разбира се, кой как ще използва тези нови възможности, които има пред всеки един от отборите с голямата промяна за 2017 година. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.